И здравейте хора, ютубъри. Аз снимам на GTA и съм в телница сервера Exit. Чакай, аз се вика. Моята бана се казва Creeps. Vinewood Creeps. Говоря с един приятел, но той е заглушил. Извинете, само ще спрятам то, що пречи. Да не пречи, да. Готово. Има много банди, например, вижте сега Leaders, за да видите всички лидери заедно на бандите, на България, Мафия, на Tug Life, на Los Santos Vagos, San Fierro, Rifa, Creeps, Marcel 314, Varios Los Aztecas, Telnet Live Department, Sons of Narchelin, The Chechen Mafia, Rolling Heads Ballas и това, Grove Street Family, Los Santos Vagos, San Fierro, Rifa, 116 Tuck Street Crew. Това са. Сега то има и други много банди. Добре, това е. Днес ще разглеждаме телнета. Папа, съм добър шофьор. И се бивате предвид. Сега ще отидем до VIP ганга, първоначалния първоначалния ганг, който сте. В него тук виждате, там отгоре първи левел съм, що съм с нов ник. Иначе имам ник 38 май беше левел, Grove Street Family и по 3. Това са VIP гангари, тъпи модели, разници. Сега ще направим един спринтинг. Epa Skill 0 и Money Skill 0. Money Skill, Epa Skill си го взимаш с пари, например 500 000, стрелят, не, поне 2 милиона за едно Epa Skill. Аз преди бех зареден по тази игра, но спрех и пак почнах. Не знам защо така е. Vinewood Creeps са едни от най-добрите гангове. Аз съм приятел на лидера, затова ме познаха. Ето сега отивам в VIP ганга. После отидем в Telnet Live Department. Департамент. Сега. Даже си туринговам мотора, стане по-вътре. Не, това само ще сложа травлика и ще го бъдиш. Има и други места, но тук ми е най-близко, защото вече си доста близко до ганга. Пишете на планата, не... Аз съм в гаража, бе. По-верно, че може да се тунингова мотор, само коли и такива. Те само коли може да тунингова. Отдоле на чата ще ви кажем, ще изпише сървъра, ако не го знаете. Лидера на Creeps се казва Адект. VIP гангарите нямат лидер, няма. Преди VIP ганга е бил един от най-добрите гангове, но лидера е напуснал и вече са станали без лидер.
Ето байк, например, гледайте сега. Това го можете и в обикновената GTI-ка. Можеш да грабиш робери, да правиш робери. Има лотата, например, вижте, лото 23, това ми е рождена дата и в 6 часа ще мога да спечелим и джакпот ще бъде 100 000. Аз съм печелил 380 000 с 23 числа, само 23 залагам и най-накрая спечелих. Постоянно играх. Ако искате, може после снимам в другия ми ник акаунт, който ми е 38 левел в Grow Street Family. Това е най-добрия ганг. No. Ще да си на малко темпото. То вземам тази трошка, както и да е там трошна тъпа кола. Да. Мисля, тук има такова браво. Забравих името на тази кола. Стапа и... Ще вземем линейка. Превозвам трупове. Добре, отивам срещу да видите Telnet Live Department. Ако искате, ще ви напишем и скайпа ми отдоле, за да играме. Ще питам лидера да ви инвайта в Clips. Не таз, където иду. Съвсем се обърка. Всички градове са отключени, тук не се минават мисии. Вие знаете, ако сте играли сам. Това информация с тия, където не са играли никога през живота си сам. Само са чували за нея или са чували. Първ поглед, чално изглеждаше тъпо, но след това започнах да играя, като девче мога да се избира. Има и PvP, тук не точно PvP. Състезание с коли, катапонса, но трябва да вземеш факове да те защитават твоите съотборници. Сега имам в моята база да видим някое друго оръжие да си вземе. Така че, ако искате, идете във форма GTI сам, Telnet. Там е и скайпа на Геннадий Димитров, който е създал сервера. В някои гангове, например в моя вид ганга, си има Hell, собствен Hell, има машина за оръжия, дори тигат се weapon skill за оръжия. Вече преди няколко месеца изкараха 50 ИП, вече 50 weapon skill max, преди беше 10. Ето, например, като натискате scroll и търсите Counter Life. Аз винаги си взимам, значи, Тек 9. Не ми калашник. Къде е М-ката, бе? Ето М16, цъпнал и така. Ето, ние си имаме банка в къщата.
дома, изтъпли пари, имам 1156. Така вече имам 11 000. Тук си имам стаички. Искате нещо, питайте на чата в YouTube. Може ли всичко да ви кажем? В коя година се е създала? Забравих да ви покажем и за Hela. Когато искате да излезнете от света, пишете Exit, ако искате да влезете Enter. Някои къщи си имат такива стрелчички, които да видят директно. Коптери. Например, сега къде да отидем? Например, вижте сега, седам на този колата. Това се бъгваме. What the fuck? И добре, това беше от мен, ютубър и